Днес сме се запътили към Кремиковски манастир, освен ако някъде не кривнем по пътя, така че останете за да гледате. Его манастира. Да, това е много красиво. Ето, пристигнахме. Ще се видиш във влога. Може би скоро. Да. Да, май наистина е реставриран. Много добре изглежда. Монетки. И дрона може да пуснем. Искаш ли? Тук имаме чешмичка. По книга. Това е криминален. Говори си криминално разследване, как се казва. Еха, много е красиво, хора. Да поставя следа. С гел. Много е красиво, хора. Вижте, и децата как си играят. Добре, това е един от най-красивите манастири, които съм посещавала, признавам си. И толкова близко до София. Даже не съм предполагала. Кой намери ти, бе? А? Кой намери? Маци, йох, как се позия. Маца. Оха. Много е красиво. Видях отгоре. Не, само видях перата. Той крещеше даже. С монети. Тук има още.
едно заведение. Магаренце. Ето го магаренцето. Здравей. Здравей, би магаренчо. Здравей. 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 Вижте белия плун как се разхожда. Много са красиви. О, те са два. Ой, че си красиво. Имаме еленче. Ох, какво си хубаво! Здравей, бе, бомбончи! Там има още. Ела! Ела, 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 ела! Хареса си. Ами това е манастира. Видяхме Йори, видяхме сърнички, видяхме пауни. Много е красиво. О, Йори! Сами видяхте, който не го е посещавал и живее в София или близо до София, задължително трябва да дойде. Прекрасно е, наистина. Ето няма човек, Писю. ти да ги бутнеш, мисля, че после няма пак да го яде. Его, те си харесват Джеймс, просто животните. Обича животни. Направо си легна в него. Аз съм доктор Долитъл. Да. Снима ли? Вижте какво стана слънце, а? Точката е ясна. Казах ви аз, че Само вчерата не си взех колата. късмета винаги е с нас. Обаче краката са им като на динозаври, виждате ли? Има нещо. Виж го как си лежи. Да ходя да го взема.